А у нас самолет на нискотарифна авиокомпания престоя 3 часа на летище София. Машината е по редовен полет от София за Лондон и е трябвало да излети в 11 часа и 40 минути. Според изнервени пасажери обаче, хората са били оставени в салона на самолета без климатик, а на борда е имало и деца. Отново по думите на пътници, около самолета е имало служители, които ремонтират двигателите. От администрацията на летище София потвърдиха за закъснението и уточниха, че въпросният полет се обслужва от друг наземен оператор. Самолетът е излетял около 14 часа и 45 минути.